Вижте как виждате принцесите по телевизията. На анимациите и детските. Но всъщност са наполовина. И им дърпат главите да ги фърлят. И остават само така. Има пухкави зайчета. Но може да ги фърлите по сестра си. Има и дърти прасета. И тях може да фърлите по сестри си. Но после трябва да бягайте, защото и тя ще е въоръжена срещу вас. Има някакви смотани бебета, но тях не ги фърлите срещу си. Те са от пластмаса и болят. Там ги фърлите. Има красиви жирафи, но те са тъпи. Кой ги гледа? Има и прекрасна кукла. Червената шапка, нали? Прилича на нея. Но всъщност е една тъпа проста кукла.